Един момент да погледна, че нищо не виждам, трябва че нищо не виждам. Аз нищо не виждам. Ама вие няма какво да гледате. Аз трябва да погледна, за да видя какъв ви е проблем. Добре. Да. Отворете ли тата? Добре. Видях къде ви е проблема. Зъбът трябва да се извади. Как предпочитате? 50 лева без болка или 100 лева с болка? По-ефтиното без болка, аз имам малка пенсия. Добре. Я сега лекичко отворете устата. Отворете тая. Какво има? Боли. Боли ли? Боли. 100 лева болка. Ама ти ми извади здравия зъба. Чакай ми, как здравия? Здравия зъб. Болна е там. Здрав, болен за мен всички зъби са едни. Един вид. Я кажете, вие от кой отбор сте? Левски или ССК? Какво значение има от кой отбор съм? Ти ми извади здравия зъб, не е важно от кой отбор съм. Ама аз казвам, няма никакво значение кой е зъбъви. Дали е болен или здрав. Сумата е една и съща. Как да няма значение, докторка? Извади ми здравия зъб. Няма да се ядосвате, няма да се нервирате. Вие знаете ли, че нервните клетки въобще не се възстановяват? Ама ти знаеш ли, докторка, че зъбите въобще не се възстановяват? Ама няма да се ядосвате. Кръв не потека, кръв не потека. Добре, какъв е проблема сега? Какъв? Извади ми здравия зъб, а другия трябва. Я го виж. Я трябва да пак на последно място. Ма то пък те от едно и също място ви боли този зъб. Я пак да пресилна. Добре. Значи, трябва да го вадим пак. Трябва опойка. Каква опойка предпочитате? По-ефтиничка или по-скъпичка? Много ясно, че по-ефтиничка да съм. Ето. И да откори. Не, давай. Шегувам се, бе, пенсионерски сладичко. Вие, че на пенсионерски изобщо не разбирате. Добре, опойката ще е тежете. Не. Аз игли не понасям, не. Щом не понасяте игли, тогава ще ви дам едно хапче за полова мощ. И от него няма да ме боли. Как няма да боли? Ще го боли? Ама поне ще има къде да се хващаш и като ви вадя зъба. Айде, давай, кажи ми зубойка. Дяпай сега. Дяпай. Готово. Немай там. Не можа да се извадя. Май там, бе, пенсионерка извади и добре. Добре. Айде при другия. Добре. Така, сега. 200 лева. Ама аз нямам толкова пари, как се стрелява? Нямам толкова пари. 300 лева, 100 лева за хапчето. Ама нямам толкова пари, докторка. Как нямаш пари, ти ще платиш ли, бе? Нямам толкова пари. Плащай, ти казваме, ще се извадят всичките зъби и да плащай. Чакай, ще плата. Ще ти унищожа всички нервни клетки. Хапчето, дето ми даде, за да ми действа. Ще плата, у натура ще плата.